най-добра представи Барда Дени Сампов. Това не е неговото първо участие тук. Последните година и половина не е идвал, затова много се радваме. Ще представи своето ново издание на Диоген Забате. Най-добре той е да си каже защо Диоген, защо Бе и защо Бате. Не, не, това си има история между другото, то дори не е нужно да се загаси. Диоген Дебате, смисъл, това е този там. Ето тук. Който се разпиштолил, около който всички се наобикавали така. Много големи имена в древна Гърция. И според един философ, според един преподавател по философия в Аризона, мисля, че беше, който е един от малкото в интернет, които отделят внимание на Диоген Синовски, смята, че са се заобиколили така около него в кръг, защото сигурно не се е къпал и мирише много. И затова не го приближават. Той е живял в Питос, според преводите, бъчва. И така да е, фенерчето тука, цялата тази атмосфера е... Пали го е посред бял ден и го е завирал в лицата на хората и им казал: ай, извинявайте, търсих честен човек, не аз. И аз сега ще кажа честит рожден ден. На, всъщност на формата ли е рожден ден, на ателието ли е, каква е историята? На следто на горите, да? Да ти отрязна да бъде. Принципно... Флексибъл. Принципно е 5 години джобен фестивал, но той беше цялата година се води 5 години джобен фестивал. Цялата година е празник. Но най-вече на ателието 10 години се всъщност като място за независима култура. Така. Да, това е. Така, Питоса не е дървен, той е глинен и е 30-40 литра, това е само половин литър, така че на здраве. На здраве, е, това е как да е. Дойдохме си на домата. Според Диоген от живота трябва човек да си тръгва като топир, нито трезвен, нито препил. Попитах специално, това е за бившия министър на културата, спомена тук. Сегашния, ако евентуално чакате, нали, нещо да ви одобря. Да не се обижда. Така, чакаме нещо. Песните са с много, много препратки, истории, лични, не и така нататък. Каквито въпроси имате, можете да ги задавате след това, но най-вероятно няма да мога да отговоря на всичко. И така. Задето бутилки съм мятал и съм чупил витрините на Съюза на българските композитори. И искам да се кача на сцената на X-Factor с песента "Заключете ги". И искам да им пръсна мобилите, щом кажа, че не съм за там дори. Защото цял живот само съм искал живот. Защото цял живот аз само съм искал живот. Искам да водя предаване, което да интервюирам наркомани, които са по-културно грамотни от министъра на културата. И искам творци да продаваме на женския пазар като роби, както по времето на Диоген и на богаташите да им стига натурата. Защото цял живот аз само съм искал живот.
защото цял живот аз само съм искал живот. Искам сега да замина, както половината ни население, без да си търси оправдание. Границата да премина и да тичам, и щом пристигна в чужбина, да се извиня за произхода си, понеже в кръвта имам толкова тързания, че съм забравил да обичам. И цял живот аз само съм искал живот. И цял живот аз само съм искал живот. Много готина история и човека, който искаше тайно да ме издебне, да ме снима без да разбера, е отвънка, аз му я подарих, отидохме с един Адаш, който беше писател, който е писател, просто бачка за много интересни истории, са много забавни, просто отидохме на Стоп Блатина и ни казаха да не ходим на Стоп Блатина, защото е невъзможно и единственото така престъпление, което съм правил някога, може би, е, че оттам взех една статуетка на Диоген, която той всъщност в последствие получи и той твърди, че не я заслужава. Но за сега това са всички цели инвентар от по тематиката. Следващата песен всъщност е преразказ на глава от Фактотум, Момче за всичко, на Чарлз Буковски. И става въпрос за работата и препратката не е само относно музикант къща не храним и като цяло хората на изкуството какво ли правят в живота си. Ламина. Ламина. Работници блъскаха здраво на тротуара. Безделник ме спря и ме попита, искам ли работа. Спомних си за бащината тирада. От сутрин до вечер се опявал и когато си лягах да спя, майка гасеше, че утре пак работа. Отново някакъв човек ме нарича приятел, тръгна да си обяснява живота. Аз пък му казах, че не работя, бил ветеран от Първа световна. В очите му ужасите от войната, но аз го подминах, а той ме прокле и крещя ми: лъжец, работиш, работи. Изтрупани, свежи, изпръснати, аз съм подпинал и брадясал небрежно. Питаха ме дали съм студент и аз отговорих крайно ненужно. Аз просто съм в нужда, такъв е живота. Аз по принцип въобще не работя, аз съм просто фактор.
Дай на майно. А, пия. Да. Ти спи ли с водата те път? А, не, я може. Да, това аз съм си го правил след това. Между другото, една от Радвам се, че Виктор не е тук, защото ако чуете тази песен, ще пометне. Разкажи за Виктор. Виктор ли каза? Виктор Махаров. Той ще утре, утре ще. Да. Утре вечерта. Той ми каза, че всъщност е бил на обиколката. В смисъл, присъствал е, когато е говорил прословутия проповедник с картечницата. Моля. Това е яко. Machine Gun Preacher, той е истински човек, нали? Казал е съответно филма с Джерард Бътлър е холивудската пня, ама като цяло човек ходи и освобождава хора с картечици. И той е бил там. Самия Виктор, защото ти ми зариби по това нещо. С Виктор ли? Не, с проповедника. Виктор е по-дълг. Еми не, вие утре могате да го чуете, той ще каже всичко. Той ще си в 10 по това време. Не, приятелски. И от тази история, която той ми разказа, аз малко така си изгледах по моя си начин, защото... Каза се, нищо ни няма. Имам... Не знам, аз като човек, който изобщо не се интересува от политика, много политика успява да се прокрадва печели в текстовете ми. Но не е нарочно и не е сериозно, не трябва да бъде вземано като чиста монета. Но тази песен се казва нищо не няма и всъщност посланието е съвсем друго. Картечницата викали му проповедник, тръгнал по църквите да се обяснява. Наконец капаци дето вика, че неверник е, предвид нещата, които проповядва. Как бил набожен, мане вярвал в чистотата, на всеки един живот човешки съвършен. И на въпроса отговаря пред тълпата, поживейте в Африка поне за ден. Няма лошо, леле, гледай тая фраза. Няма лошо, че сме слепи и безгрижни. Едно от многото неща, които мразя, е движещата сила на идея да е неподвижна. Нищо ни няма. И управници сричат мото за реформа и получават Нобеловите награди. Това е злото в най-чистата си форма, което с думите за мир ни праща в ада. Други с думи на подиума ни смазват, стената бутнахме, пак дигаме стени. И сънародниците с клетви го преказват, синът починат и да беше покълти. Хората, нали живяли са поклоните, нима са слезли на земята с чисти цели. Дали за да не натежават на природата, или по-скоро като природа не видели. Нищо ни няма. Да знам, човешко е да се реши.
се учи, докато е жив. И според мен, чак що му не ще се научи. Ще се научи, че въобще не заслужава нито живота си, нито пробите ни. Човек живее, за да унищожава и да изтърпва оптимисти от петите си. Нищо ни няма. Има много цинизми. Няма ли пълнолетни? Не, не, не. Аз все пак съм го редактирал, но всякъде една дума съм е заместил с кълта. Не, казвай го точно как си е оригинално, защото имаше се купи от света на парчето. Нищо, аз ще го кажа с кълта. По-скоро от оханието, да? Тият ние как го правя. Да, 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 да. Така че оригинала поможе. В смисъл, посланието ще е ясно на всеки. Така. Та, като чуете кълта, да знаете за какво става въпрос. Така. И да речем, че началото почва с две думи. Едната от тях е индийчи и то пак е по истински случки. Индийчи и то клечи. Да речем, че клечи. Галечи ще да ухани. Но истинска случка и всъщност не е просто защото да има пособня, нали? Не съм хиподил и така нататък. Това е последната песен на Диоген Бебате. И припева е вдъхновен от запознанството ми с Коси Кучев тук. Имаме мутуал френдс, аз си бях мутуал. И в припева него го успявам. Това е Коси Кучев. Аз бях Коси Кучев. Индиче качи между две паркирани коли и комик от смях реве пред жената, която до него седи. Тази твоя брошка е на жена си крещи повече отколкото то е имало през живота си. Не благодарното превръща се в хумор и бял и черен на кафе лия се хиля. Хората са недоброкачествен тумор и няма търпение да си отида. След потупване по рамото пателие човек ми вижда китарата в ръцете и ме пита ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше. Ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше. Всичко истинска случка. Ако ви интересува, да, аз бях. Лежах на стълбите тогава. Лично. Това е... Лечеше.
лежа на стълбите в парка по средата и наркоман ми се е заврял в лицето и обяснява как някой му дължал парата, за която щял да му откачи ченето. И говорейки плюе ми в очите, но ме потупва приятелски и се усмихва. Аз съм най-стъписаният зрител, който единствен пред бурята затихва. И продължава комикът и се кикоти и се нервира колко черен е света, понеже някаква си актриса му умоти, че от всички нас е по-дълбоко в кълта. И след потопване по рамото в ателие, човек ми вижда китарата в ръцете и ме пита ти си това момче, което с нощи на стълбите лежеше. Ти си това момче. Това навеждам и ми се реве, между колите няма какво да изкреча. Не ми дължат пара, не съм чупил пчене и не се гордея с моята съпа. Чувал съм някой, казва ми е, че храната отразява нашата душа. За мен пръв заслужил с чупен учене, този който се е жалва, че лежи в кълта, че е ял в кълта, не кълта. Но аз кълта дори не мога да си купя, да си купя. Хуморът ми е трагедия от света по-стара. Парата нямам, че не да не чупя, най-много да си щупя всичките китари. След потупване по рамото в ателие, човек ми вижда китарата в ръцете и ме пита ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше. Това момче, ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше? Ти ли си това момче, което с нощи на стълбите лежеше? Което с нощи на стълбите лежеше. Синдази Евген Бебат. А какво стана с Индич между клубите? Ами то го пише, те са истории. Индич всъщност е точно това, че брошката, тъй като американци отиват, виждат го как клечи. И мъжът се смее на жената и казва, това дето го имаш тук по колието е по-скъпо от всичко, което има в живота си. Това е нали историята. А иначе то си клечи там. Индично. Да. И такава е историята всъщност. Така. Колко време имам някой? Шефа. Не, съм аз шеф, всичко горе. То знак ми е. То знак ми е. Публиката има въпрос, може ли се пуши вътре вече? Добре, няма. Табу. Ние, този малки не знам. Е така да отворим леко на тази пак да слушам. Също след това е само препратки. Това ли са Диоген? Има и за Диоген, има и за Ницше, има за Гертруд Штайн. Има за Грей, Томас ли? Ницше. Грей, такова, да. Не, това всичкото е в едно. Волтер се споменава, Салвадор, дали се споменава? Е това. Алън Уотс, Хемингуей, Еклезиаст и Айнштайн. Значи Хемингуей е един приятел, го беше нарекал пияницата до морето. И какво не е ли така? Пияй се до морето.
Общо взето. Да, но човека толкова е писал и като гледам днес как се става листата така на земята. Хеми, което нали, пише ги от пишкина, ги хвърли от така листата на ги мачка, че ги пит. Бре, човек, че ги мачка, ще е като си, аз като изписал по 200 листа на дарък ги мачка, този звук ще не направи Аз съм чул за някой, може би не за Буковски, ама за някой, че е така правил с бутилките и ходил бос от тях и постоянно ходил с рани Буковски е аматьор, брат, ще отиде на Буков. Ай, добре, ще ми е супер, аз ще на Буков, брат, и Буковски. Така е. Това ще кажеш обаче. Сега ще трябва да ме импровизирам, защото сега осъзнах, че не си спомням. Казва, че е продуктивно да си мисля за смъртта. Хемингуей казва да кървя на машината и че нещастни са умните хора. И ти си аз казва, че мъдрите са печални и всичко е суета. Айнщайн вярва безкрайната тъпотия, а за вселената не смее да спори. Има приятел, който живее две правила, оправи нещата. Не се занимава, има приятел, който живее по две правила, оправя нещата, или изобщо не се занимава. Към я оживява дилема между самоубийството и кафето. Волтер, умирайки се, е страхувал да превърне дявол в свой враг. Салвадор, дали видял е смисъла на живота в корината на леда си? Дюгер пък е умрел с усмивка и се посчитали за пълен простак. Има приятел, който живее по две правила, управяй нещата. Или въобще не се занимава, има приятел, който живее по две правила, оправи нещата. Или изобщо не се занимава. Ето тук трябва да се по едното въздух. Се прави така, че и Джон Уилмът се споменава. Отколкото от звяра, невежеството пък и блаженство, според Грей е непрактична мъдростта. Защо е розата, е роза, е роза, е роза, е роза, бе мама му стара. За нич се смисъла на живота е в музиката, но в моята музика смисъл има само смъртта. Имам приятел, който живее по две правила, прави нещата и въобще не се занимава. Има приятел, който живее по две правила, прави нещата, или въобще не се занимава. Използваш само припева, може да стане невероятен хит, защото в съвремието, в съвремените такива нали, хитове, се повтарят само три реплики. Да, ама припева не поставяме на сложните... Това е... Искаме да имаме хит структура.
Ако ти си имаш фотка, не може и дебит за това. Да, бе, значи това само. Не, това се случва с някакъв нещо. И това страх и тя страшно ще не мога да не. Добре, бачи. Има един зрител. Да, да, да. Вилеги, бе. Това, когато се барне, между другото, не знаме сте. Три жили. Така, взимаш прибора, само. Е, наистина е така, но всъщност реално не са хитове моите драма. Криско не го понася между другото, без дискусии. А ти го лайка. А над теб е брат, какъв Криско е? Криско. Това, което ти го лайкна в мутика. Чакай, чакай. А я бъде представи перформанс, диалог между двама. Не. Всъщност последния път, като свирих тук, си спомням, че имаше една за един песен, че е на смъртна присъда, и един човек тук пак ми каза, това не е реалистично, защото ако е на смъртна присъда, няма как да е песен. Но, и аз викам, добре, да е окей, нали си се. Винаги стават такива неща. Значи, само кажи коя година. Ако... ако... Ако с нещо се съгласявате, тук начин наистина мога просто да се пише Криско. Не, не, защото да промесиш, че се съгласявам с всичко, да. Верно, е, начин не върши достатъчно добра работа. Не, верно, върши как само, че проблемът ще бяха на същото място, как не сме съгласни. Следващата песен се чуда прияде и сигурно се казва Души под найем, която вече съм свирил тук, но ще си свирваме. Да. Няма проблем. Само ще трябва да ми кажете колко време ми остава. Следи, колко време му остава, му кажи момчето, смущане. Колкото иска, в принцип. Кажи му колко момчето. Докато не си тръгна публиката, няма време. Има още 8 листа. Те на листата, аз имам 120 листа. Не, не бъде много граница. Това сега искам да кажа. Денис е човекът, който сме го рязали от време няколко пъти. За да се извинявам, и е казвам, сега в момента има прощение, има... Аз си на Ваксово фестивал с време. Така. Та песен е за работата. Да. След такъв вечер на ден. По този начин е за работата. Окей. Тук има препратки към Шекспир, към Диоген, Салвадор Дали отново. Има препратки към хипатио. И още не знам какви наистина. Напуснах работа, ерго съществува. Земята пускайте, отдавна се качи, какъв победа. Най-умните въобще не го умуват. Вековни мъдрости побират се от стих. Диоген показва, че може без подслон. И признал си е, че нищичко не знае. Не е приемал от богатите на кон. А ние даваме душите си под найем. Души под найем. Ще е за гласът народен. Я само се възикам, че е преправо. Честито Петър, бе. И като кучетата не е ял свекло, а ние си го бутаме в гърлата, ще ти кажа за цикло. Да сме честни, бихме яли стъкло, ако се даваше за това добра заплата. И като него бихме капвали и леща, но само щом, че е поскъпнало узна. Душите ни не са пилото зловещо и са пъркавани в очакване на занем и са души. Може да си кажа, че съм предвидил появата на Тинолата.
може би просто не съм знал за Хиролата, като съм писал. Славей, че доказва Салвадор, че пее супер и сбудеш ли му очите. Гласът народен пък е шепот в повтор и вадат повече по-скоро от главите. Ако тече, тече надолу се лави, животът най-тече и ние си го знаем. Утре може да живеем без пари, но да не даваме душите си под най. Ами няма какво, аз живея сравнително в скучен живот, че си съм. Ими нищо. Това е работа. Не знам смисъл. Не знам скучен живот. Ами не знам. Не, на мен ми харесва просто. Мога да ти попиша така. Имаш един купон. Едни мои приятели живеят в една къща, три етажи, мазе, къща близнак. И се събират и те са на третия етаж, а родителите им се напиват на, на първия. И аз като отида там с моите приятели, с моите наголи, с хората, които съм израснал, те отиват на третия етаж, аз слизам долу да пия с родителите. Един от бащите там ми каза, виж са, не... И аз съм бил на 8, но не бях като тях. Защото ние сядаме, пиеме си и се правим на животни културно. Нека те отиват горе, дупки в стените, не знам си какво падат, да бъдат. Това отношение, да. Някак се опита да падне. За малко да падне, да. За малко нещо да падне. Какво беше това? Вода. А, какво беше, че беше това? Живо, да. Вода. Сега дай малко. Водата не е важна. Ами тя са тая и отписваме. Отписваме. Еми, аз вече съм там. А. Но всъщност съм... Какви съм приготвил с книга, защото... А, ето, като говорим за детство, ето ви една по-тъжна, която не е толкова просташка, колкото... Детство. Еми, са хора за носталгия и така нататък. Специален позор за Криси. Нещата, за които най-много си завиждам, сигурно са ми се случили преди да стана на 14 дар. Това казвам, че не е толкова интересен живот. Съм безсилен и осъкътен.
надежността на мъртвото мина, преодено на вечността. Вечността, носталгията, пае ми кров, знае, че аз съм послушни рол, знае как да ме държи отече. Въпреки това поема назад и гоня някакъв друг резултат от хора в нужда, но слуш като мен да бъда спасен. Неизбежността на мъртвото мина, преродено във вечността. Ready?
внимава, буксувам в нищета. Непоносима. Ама те седат такива 12 полицаи са го на... За какво сгъжва? За дето е свидел. А, сигурно. Да, да, и всъщност става песен за причетени. Тя е така. Така. Е, тя не е толкова смешна, колкото трагична. Не е горе-долу я помня. Четири
разтираваме се без бой. Не мислете колко е жалко, а пишете ни глоби без брой. Заключвайте всички артисти, украдете ги 20 чекета. Те не са хора, а терористите не са хора, те са лекета. Ето там на бейка с китара, без никакъв срам, дига толкова шум. Заключете го бързо, малко стара, ако може. Ако можете, гледа направо куршум. Ако може електрически стол, ако може гол, бесете. Не му стига и за трешетките гол, ми вземете му всяка стотинка, вземете. Как беше? Потвърлете му нещо зелено, протокол напишете, че ви налетяла да шуми сливница. Подкървавена и върхучи артистични да не е печал. Изкувайте му оръжието и му го щупете в тъпата тихва. Да се отучи от изкуството и да се мъчи да гладува, да боледува да свиква. Колко е жалко, пишете ни гори разброй. Заключвайте всеки артист, да побие всяко чеке. Той човек не е аферист, той не е човек, той е леке. Приберете мен при него затвора, животът му там ще е много поле. Там, само там ще попадне на хора, сред тях ще умре. Ще остане човек, ще остане човек. И ще остане човек, ще остане човек. Чакай един какво ще е. Трябва да е нещо по-така. Сигурно, не знам, това аз не е по-така. Те всички да си по-така, така че е по-така. Момент само да видам. Дали са текстовете? Ето едно. То е много мрачно, но е с много хубав край. Казва се музикант. Къща на хта. Не, не, музикант се казва. Аз съм само музикант. Ами може да къща. Става въпрос, всъщност. Къща храни, примерно. Направо, не, не, направо да подготвя. Това вече е написано в фентъзито. Пак става въпрос за уличен музикант. Който е без крака. Thank you.
остарял. Виждам на тротуара човек без крака, но с глас и китара, човек без подслон, но с дълон и с вяра, с шапка отпред и окаран кашон. Кашонът окаран е с надписта ясен и фраза в съзвучие с ритъм прекрасен блести. Насред трафика градски ужасен отявлен талант с мизерия за фон. Шарет обаче пели пел и никой друг да каже не сме. Човекът си може, а другите блеят и веят на лодките си същества. И веят на лодките си същества. Но кой му чете на кошаре писмото, кошарят отвърляне от обществото и вие и свириране от клеймото на стар безполезен сакар индивид. Човекът не пуска проклетия лев, макар и в излишък той стиска го с кеф и е глух за мелодията в тъжния рев на поредния бездомен дъртак върви. Ето шарят обаче пели пел и никой друга да каже не смее. Векът си може, а другите плеят с отвеяни погледите в рада и веят неловките си същества. Пардон, с отвеяни погледи тихо се влача и плахо полека пред него си крача, а щом го подмина изкуствено плача и грачат за бедния фалшиви слова. И грачат за бедния фалшиви слова. Какъв е измъчен, как голубе, каква поетичност от него се лея, как се надявам слънце да грее най-скоро на този талант не разкрив. Ушарят обаче с китара седи, изпълнен с вяра и песни реди. Кашонът пък с фраза прекрасна блести,